150. Владислав Панев е в нашото студио. От вчера е член на ръководството на Демократи за силна България. След като беше направен избори на нов председател, знаят слушателите на Хоризонт от новините ни, Радан Кънев спечели в оспорван дуел с Йордан Иванов с над 300 гласа и с три ясни задачи, които са поставени пред тази дясна формация и пред коалицията Демократична България. На къде са целите, господин Панев? То може би създавете първо на вашите слушатели. То са две рамки, така да ги кажем. Едното естествено предстоят президентски избори, след това до година и местни. От друга страна, предизвикателствата пред България вече са доста сериозни. Аз влязох в последната предизборна кампания за парламентарните избори с цели, с двете реални предизвикателства, които едното беше геополитиката и рискът от промяна в геополитическата ориентация на България, и второто беше надигащият се популизъм. Така че аз смятам, че ДСБ е партия, която е в състояние да оглави антипопулистската вълна, от която България има много голяма нужда. И такива бяха и декларациите по отношение на Националното събрание, че ние трябва да бъдем лидираща партия в икономическата дясна политика. И да вземете властта през 2300 година. Прочетох, че сте си поставили задача. Според мен за България е важно партия, която има ДНК-то на реформаторска партия още от преди да бъде създадена, реално от 1997 година, че и от преди това, да участва активно в управлението на страната точно в такъв момент, когато има като че ли лъкатушене за геополитическите ориентации на страната и когато виждаме едни политики, които наподобяват тези на социалистическата партия от 90-те години на миналия век, които доведоха и до фалита на България. Защото трупането на дългове и дефицити в началото изглежда като снежинка, когато държавният дълг на България все още е доста нисък, но тази снежинка много лесно може да стане снежна топка, а след това и лавина и да не затисне, както през 97. Правите намек, че е възможно и да не се изпълнят 4 години на мандата ли? Не правя такъв намек. Правя намек, че ако правителството не е... 97 година беше средата на мандата на Жан Виденов. Така е, но по-скоро моя намек, и то не намек, е, че ако правителството не е достатъчно смело и се страхува да извършва реформи, то 4 години може да са всъщност по-вредни за България, тъй като, както казах, дълговете и дефицитите не е много лесно да бъдат ограничавани, когато веднъж си ги изпуснал. Обаче не било много разумно тези, които са причинили похищението на хазната, както се използва този термин, сега да дават идеи за спасяването на фиска. Първо да видим кои са причинили тези похищения, така да се каже, на хазната, тъй като факт е, че финансовата дисциплина от пандемията насам беше поразхлабена малко, но факт е, че дефицитите бяха държани в едни рамки на 3% и не се позволяваше те да надвишават това. Също така е факт обаче, че и последното правителство редовно на Росен Желязков като че ли се отдаде на тази бюджетна вакханалия и увеличи драстично разходите към брутния вътрешен продукт, съответно беше свалено именно заради това. Сега казва, че отчита грешката, само че парите са похарчени. Хазната е празна и въпрос на висш пилотаж Ребус го нарече. Иво Христов, вице-премиера, слушах вчера в едно телевизионно участие, да казва, че вице-премиера и министър на финансите Гълъб Донев бил решил почти невъзможен ребус. Сега първо хазната не е празна. Хазната, последни данни, има над 6 милиарда евро по сметките на правителството в БНБ. Това не е празна хазна, особено ако се върнем към миналото, пък сигурно да не говорим към 1997 година. Различните партии по различен начин надзъртат в тази хазна. Това е официалната информация. Няма неофициална, която да твърди нещо друго. След това държавният дълг, независимо че се беше повишен на 29,9% от брутния вътрешен продукт, е четвъртия най-нисък в Европейския съюз. Да, тенденцията е лоша и тенденцията не започва с това правителство. Това правителство обаче получи комфорта на абсолютното мнозинство.
пак да се върна към 1997 година за първи път от тогава. Когато получиш абсолютно мнозинство, този мандат е за извършване на реформи и дори на непопулярни действия, тъй като все пак имаш хоризонт от 4 години, който би трябвало да изпълниш точно с такава задача. Само, че като че ли Радев предпочита рейтинга пред държавата. Това го казвам, тъй като обикновено реформите се вършат първата година от мандата, само, че вероятно те сега си мислят, предстоят президентски избори, на които трябва да се представим добре, хайде да отложим с една година реформите, обаче след това ще дойдат местни избори и така и няма да се наканят да свършат нещо полезно за страната. Такава е тенденцията. Аз ги окуражавам да свършат нещо полезно и сме им заявявали и в зала, и в комисия, че дори ако смятат да предприемат непопулярни, но важни за страната реформи, ние не само ще ги подкрепим, ще ги внесем заедно с тях. Опитвам се да разсъждавам от тяхната гледна точка, макар че бяха поканени да участват в предаването. Казаха, че няма да успеят. Точно такъв отговор получихме, което не означава, че не адресираме поканата и в следващите ни предавания. Но нека да се опитаме да погледнем от тяхната камбанария. На средата на годината особени реформи не биха могли да бъдат предприяти. Трябва да се довърши този печален бюджет 2026 година. От друга страна, наистина е много важно да бъдат демаскирани политическите противници, тъй като има избори. И там не е без значение кой с кого ще се съревновава. Така че за прогресивна България може би полето за маневри не е голямо. Но ако все пак допуснем, че дискусията не е чисто партийна и уличаваща вините, а се търсят и по-добри решения. Между първо и второ четене какво може да се направи? Най-малкото се ограничи дефицита. Ние виждаме, че големите ръстове на разходи са точно в тези три пера, където в миналото е имало най-много корупция. Това са на първо място капиталовите разходи, които тази година са рекордни 9,3 милиарда евро. Част от тях са обусловени от плана за възстановяване, но ние преди 2 години смятахме 10 милиарда лева разходи за твърде големи. Сега са близо 10 милиарда евро. Аз не смятам въобще, че те физически могат да бъдат извършени тези разходи. Това не е ли добре? Защото като не ги похарчиш, веднага знаем обаче за случай ще намалят дефицита. Знаем за случай от миналото като магистрала Хемус, където бяха раздадени едни аванси, без въобще да има строително разрешение, без въобще да е свършена каквато и да било работа. Обаче парите бяха похарчени и магистрала все още няма. Така че тези пари могат да бъдат похарчени по тази форма само, според мен. Раздаване на аванси за бъдеща работа, където през 2027 година яка милата и яка милая. Господин Радев говореше за фактури още от 24-та година. Да, обаче които сега са намерени по министерства и агенции, трябва да бъдат разплатени. И са намерени и още не са ни представени. Да видим какви са тези фактури, аджеба, защото те се говори, че няма разплатени неща, но Европейската комисия е заверила дефицита на начислена основа за 25-та година от 3,5%. Окей, те може да са нямали информация, което е престъпление според мен, ако някой е крил информация от тях, но все още нямаме данни за такива фактури. Окей, нека там да бъдат 1 милиард и нещо евро, до 9,3, слагаме план за възстановяване, до 9,3 е доста. Добре, капиталовите разходи ясно, но за онези мерки, които могат да ограничат разхода на публични средства, например в държавната администрация, се оказва, че ефектът спестяване е твърде проблематичен. Например, с тези незаети места, които могат да бъдат съкратени в държавната администрация, да бъдат махнати работещите пенсионери, примерно в МВР и в Министерството на отбраната. Държавните служители да започнат да си плащат осигуровките. Но първо трябва да им увеличим заплатите, за да се компенсира този разход, което може да се окаже, че не е приход в бюджета, е разход даже за него. Това с осигуровките за мен не е никаква реформа. По начина, по който се предлага да се направи, най-вероятно ще се направи. Всъщност
загубите за бюджета ще бъдат по-големи от ползите. Сложно е за обяснение, но вероятно десетки милиони евро по-малко всъщност ще на минус бюджета от тази така наречена реформа, която не е такава. Естествено, че незаетите места в държавната администрация трябва да бъдат съкратени, така че бонусите да бъдат ограничени драстично в администрацията и вече голямата реформа е по-скоро създаването на ефективна, стегната, малка администрация, която да хем да обслужва гражданите и бизнеса по адекватен начин, хем да не тежи толкова много на бюджета. Виждаме, че МВР, например, е някаква златна кокошка, която не трябва да бъде пипана, независимо, че разходите за МВР и служителите в Министерството на човек от населението са рекордни за целия Европейски съюз. Вас притесняват ли ви данните, които изнесе заместник министра на финансите Людмила Петкова за сивия сектор в икономиката, например? За това как се регистрират двучасови трудови договори на половин ден, пък се плащат и се работи на цял ден. Да. Но парите са в плик, без осигуровки. Затова се трябва цялостна реформа на Кодекса на труда, която да бъде такава, че осигуряването на работещите да бъде съобразно техния принос към осигурителната система, независимо дали работят на 2, 4 или на 8 часа на ден. Защото ти можеш да работиш на 4 часа на ден, пък да получаваш двойно над седната заплата и да се осигуряваш на такава заплата, тогава откъде на къде ще ти се брои за по-малък стаж. Важното е колко осигуровки и колко данъци плащаш на хазната. Тези две неща трябва да бъдат обвързани много по-ясно и много прозрачно. Големия скандал, който вече над седмица така заема публичния разговор, не само политическия. Олигархичният модел, с който Прогресивна България обеща да се пребори, застрашен ли от данните, които изнася вътрешния министър Иван Демерджиев за така наречените полети на властта на Делян Пеевски? От една страна това са фойерверки, които са важни, тъй като става въпрос за изясняване на зависимости между една и друга власт. Делян Пеевски е част от законодателната власт, Десислава Атанасова е в Конституционния съд, който е така над съдебен орган, бих казал, и като че ли горна камера на парламента, т.е. той може да отменя решение на парламента, както беше с промените в Конституцията, голяма част от тях. От друга страна, ние не виждаме борба с олигархията през държавния бюджет. Когато ти увеличаваш капиталовите разходи, разходите за издръжка на администрацията и разходите за субсидии с десетки проценти, това за мен не е борба с олигархията, защото в миналото, ако изхождаме от миналото, точно през тези разходи се захранва тази олигархия. Те са касичката за нея. Тъкмо така че как ще ги задавиш с пари? Въпроса за истинските доходи на лидера на ДПС Делян Пеевски. За истинските активи също така. Да. Да, защото това е нещото, което може да му позволи да лети насам натам с чартърни полети. Тук стои въпросът за проверка на истинността на декларациите и фактическата собственост на публичните фигури, защото допускам, че Делян Пеевски може да е черешката на тортата, но не е единствения. И той модела, нали, е съществувал и преди Пеевски. Беше мултигруп. Помним снимката на Илия Павлов с Делян Пеевски. До сега и все още Делян Пеевски като че ли контролира и съдебната власт и голяма част от регулаторите, затова няма и адекватни разследвания срещу него. Надяваме се, че след приемането на закона за промените в закона за съдебната власт, след избора на Висш съдебен съвет, като че ли тази хватка на Пеевски върху съдебната система ще бъде отслабена и премахната. Дали това ще се случи, вече е въпрос на няколко месеца, вероятно, до избора на Висш съдебен съвет и след това до първите решения на този Висш съдебен съвет. До тогава можем да очакваме някакви хора от съдебната власт да се преориентират, като са видели на къде духа вятъра, но още... Бързо се взимат завоите. Завоите се вземат бързо, но все още не сме били свидетели на такова майсторско каране тип Никола Цолов. Но пък сме свидетели на много интересно поведение в Народното събрание. Министър Демерджиев атакува Делян Пеевски,
доста смело, бих казала, борави с данните, които изнася и справките, които пише до Народното събрание. Това му струва сигнали в прокуратурата. А от друга страна, Движението за права и свободи е, може би, най-кооперативно към управляващите. Ако някой гласува с тях важни закони, това е само ДПС. Винаги гласуват важните закони с управляващите, подкрепят ги. Интересна двойственост. Сега, първо, нали... Кое е за парламент, както се казва? Има я приказката, никой не може да ме забрани да те обичам. Нали? Може би такова поведението на ДПС спрямо прогресивна България в търсене на индулгенция. Нали? За Делян Пеевски и за други техни кадри. Това може да е едната страна на медала, другата страна на медала е някаква договорка, която, нали, съдейки по бюджета е възможно да има, съдейки по атаките на министър Демерджиев към Делян Пеевски, по-скоро не. Предстои да видим кое е по-важното. Прави ли ви впечатление тишината от към ГЕРБ? Те са избрали такова поведение. Или неприятностите на Пеевски са ни добре дошли, защото така се разгражда модела Пеевски-Борисов или Борисов-Пеевски, как беше по-правилно да се каже. Първо е това, има снишаване, може би се очакват 4 годишен мандат на правителството, така че няма за какво да се напрягат. Виждахме и оставката на Делян Добрев като народен представител, може би ще се съсредоточи върху неговия бизнес. Така че такът процеси в ГЕРБ, които помним как Делян Пеевски всъщност контролираше може би половината им парламентарна група през предишния мандат на Народното събрание, така че... Парламентарната група на ГЕРБ. Да, така че нищо чудно те да се ослушват на къде духа вятъра и в отношенията Демерджиев, Пеевски и въобще в ДПС като цяло. Не знам кой как се ослушва, но прави впечатление, че онези, заради които хората излязоха на площадите, тук нямам предвид само онзи проект за бюджет. Политическото поведение беше неприемливо. То буквално взриви обществото. Сега са, как да кажем, полезната опозиция. С тях не се воюва. Напротив, прави впечатление, че стрелите са насочени основно към Продължаваме промяната и Демократична България. Вашите грехове винаги биват извеждани пред скоби. Вижте, не греши този, който не работи. Ако нищо не правиш, няма и да грешиш. Естествено, че сме допускали грешки, но и сме си ги признавали много често. Така че гледаме да бъдем полезни за България. Независимо кой и какво говори за нас. Естествено, че гледаме, че има Фейсбук тролове и така нататък, които непрекъснато сипят хули, но трябва да сме над тия неща. Вие какво ще кажете за нещата, с които се похвали през седмицата премиерът Радев и правителството? Замразяването на сделката с Боташ. Как я коментирате? Ще коментирам, че това е признание, че тази сделка не е толкова изгодна за каквото обясняваше премиер Радев в последните няколко години. Да, тя беше сключена между другото 23-та година, началото по време на един от служебните кабинети, но обяснението, че тогава е имало много сериозна криза с природния газ, според мен не издържа, тъй като 23-та година вече цените на газа бяха започнали да падат и като че ли алтернативи вече се намираха. Тоест, договор с Боташ не е бил животоспасяващ за българската икономика. Но дори да е бил животоспасяващ, 13 годишния срок на договора буди и това също и през седмицата излезе отчета на Булгаргаз за 25-та година, според който от 267 милиона лева загуба за миналата година, 250 милиона, четвърт милиард, над 90% от загубата се дължат точно на договора с Боташ. Така че малко след свирен матч Булгаргаз практически е фалирало дружество. Стойността на неговите задължения спрямо активите му е драматична, минус 400 милиона лева собствен капитал, и то ако не броим вземането от Топлофикация София, които са до голяма степен несъбираеми. Така че реално Булгаргаз е една празна черупка, изпразнена от съдържание, до голяма степен заради договора с Боташ. Вече.
нали? България вече не води ЕС политиката на европейския терен. Видяхте какви резерви изказахме спрямо 21-я пакет санкции срещу Русия, които доведоха до размразяване на отношенията с Литаско и сме дали перспектива на Лукойл Нефтохим Бургас да купува подходящия за нашата рафинерия нефт и да печели, така че криза с горивата няма да има, честито български граждани. То по принцип никой не е очаквал да има криза с горивата, но моето тълкуване е, че България трябва да се избира битките, които води в Европейския съюз. Ние не винаги сме били есмени и не трябва да бъдем есмени. Да припомня случая от 22 година с Македония, когато нашата позиция спрямо преговорите на Македония с Европейския съюз стана европейска позиция и от тогава Македония не си изпълнява ангажиментите, които пое и съответно няма и преговори. Те не са започнали точно поради тази причина, поради дипломатическия успех на България тогава. България трябва да има думата в Европейския съюз за други, според мен, доста важни неща, например, сгрешената политика по отношение на свръхрегулациите в Съюза, която убива конкурентоспособността на цялата европейска икономика, съответно и на българската, защото виждаме, че промишленото производство пада, износа пада, фирми напускат България, но то не е заради икономическата среда. Тук по принцип заради свиването на европейската индустрия. Това са все важни теми, по които ние можем и трябва да вземаме отношение, тъй като ние сме го играли този матч 45 години с всесилната държава, с големите регулации и знаем, че той не води до нещо добро. Но там са се насочили в Европейския съюз и смятам, че там вече се осъзнава това. И ако с Литаско и Лукойл се оправихме по оправили сме един несъществуващ проблем, то създаваме друг проблем с Райнметал. И тези заводи, дето толкова искахме да ги построим, сега се оказа, че не са ни необходими и пари за тях няма. Сега първо, нали, трябва да видим какви точно са договорите с Райнметал, какви са ангажиментите, които българската страна е поела и това трябва да бъде направено от правителството. Второ, обаче, България има ангажимент към НАТО за увеличаване на разходите за отбрана и много по-удачно е това повишаване на разходите да бъде свързано с инвестиции в България, в заводи, в производство на дронове, на други неща, включително и завод за барут. Вместо да купуваме готова техника от чужбина, която след това също да ни струва и разходи за ремонтиране. Да, и за поддръжка. Да, в смисъл войната вече се води по съвсем различен начин. Дай Боже да няма такава на територията на България и на Европейския съюз и ние да не участваме в войни, но се знае, че ако искаш мир, трябва да бъдеш готов за такава. Тоест, ако сме готови за война, то ще получим мир в крайна сметка. Инвестициите според мен трябва да бъдат в модерна техника, която всъщност да движи иновациите въобще в България. Добре, завършваме нашия разговор. Вие какъв ресор ще имате в партийното ръководство? Доколкото разбирам от новия председател Радан Кънев, ще се занимаваме с икономическа дясната политика и смятам, че имаме изключително силен екип, който може наистина да води тази политика на национално ниво, пък и на европейско. Ще видим как поне започвате тази политика в рамките на дискусиите ние не я започваме, ние се я водим по бюджета в Народното събрание, които предстоят до края на месеца. Трябва да бъде прият и големия бюджет на първо и второ четене, така че ще има тежки заседания на Народното събрание. Благодаря на Владислав Панев, депутат от парламентарната група на Демократична България и член на ръководството на Демократия за силна България. Благодаря и аз. Думът е повече от място.